Изключително съм щастлива да ви споделя, че днес получих първата си пиар пратка от издателство Асеневци за колодата Таро Мимолетна светлина, изготвена от Ари Уизнер. От векове насам хората използват символи, за да предават съобщения. За тези, които активно ги търсят, те могат да бъдат навсякъде. Знаци, синхроничности, интуитивни послания и вселенски посвещения. Писма, прелетяли от мъдростта на Вселената. Обичаме да ги разчитаме, да им предаваме собствена украса, да ги подписваме със собствения си почерк и да ги предаваме нататък. Таро картите са чудесен начин да разчитаме послания и да ги интегрираме в пътуването към себе си, осмисляйки живота. Таро Мимолетна светлина е колода карти за Таро, създадена да предлага ясна визуалност, лирични текстове и пространство за лична интерпретация, подходяща както за начинаещи, така и за опитни практикуващи, които търсят лично и дълбоко усещане от всяко послание. Може би се питате какво отличава тази колода, какво я прави уникална. Ръководството към картите е написано с лирична нотка на 29 уникални стихотворения от Фауста Джоли. Минималистичният стил на картите поднася символиката на архетипите по един интуитивен и изчистен начин. Колодата е от 81 карти и освен класическият брой на 78 таро карти са добавени и 3 авторски такива. Тези на миналото, настоящето и бъдещето. Колодата е чудесна за абсолютно всеки, който е любител на картите. Можете да намерите това бижу в сайта на издателство Асеневци и да се потопите в магията на илюстрациите.